Добре, мисля, че в момента записвам адекватно. Ако записваш, Ронка, обичам те. Е, дано записвам. Тук можеш да кажеш на хомо. Окей, брат. Това го има на видео. Поздрави за всички повещани. Чакай, аз ще направя хаус тур на хората. Готов ли си още един скок? Даже хаус тур няма да им правя. Момчета, вижте ми колите, това е най-важното. Махай с себе надпис. Совката! Совката! Софи Маринова, мате! Как беше песента, бе? Ти си бурята, сърцето ми! Брат, ол кипс, тая мегалитът. Мегалитът записва Ронката, евентуално. Ако Ронката записваше е яко, да. Правя, YouTubers and brothers singing. And brothers. Jonas Brothers. Даже в момента съжалявам, че нямам фейскам. Биг Чунгъс е доста биг. Не може си като него. За какво се метах? Брат, паднах по глава и съм жив. Биг Чунгъс, значи Джастин Бивър, брат. Искам да видя Джастин Бивър. Отивам при Джастин Бивър. Джастин Бивър, къде си? Джастин, Джастин, идвай, Джастин го пусна. Моя падна да ти съм моли, брат. Виж го. Моя някакъв, вземи ме и ме разпега. Ако ми кажеш откъде пуснах кръв в момента. Пичовете просто седят и ме гледат, брат, аз държа снайпер в ръката си. Добре, дошли фага. Та си запали цигарка. Мисля, моля си говорим. Аз вие си отворихте телефоните. Чакай, искаш ли да го пробваш? Той печага си игра на телефона без дори да гледа в него. Той просто гледа в жената. Това е столкър, брат. Това какво е? iPhone 4? Як iPhone 4? Ти какво си е психопат? Виж само тая е нормална. Момчета, пращам ви. Той му печага какво прави. Вижте какъв столкър, брат. Добре, момчета. Сега, трябва да се крием от слашера. Омага! А, това е Цапов. А ние каква не е целта? Слашъра е в Дискорд, така... А, вие това... Ай, ко става, педали? Чакайте! Ама аз как да знам как изглежда слашъра? Аз съм с тиква на главата. Ааа, тиквеник! Come on, turn the radio on. It's Friday night. Той просто, брат, ме видя, човек. Си, аз съм някакъв тъпанар хора с фенерчето, че ми е тъмно. Цапов, бягай! Наобратно се обърни, бе! Какво правиш, бе? Тига си... Знаете, че никога няма да го убием. Цапов! Скри се! Жълто след тези минути, като си чакат мога да го убиеш и ти. Къци, Цаповче... Така ли се криеш, брат? Тъкни кю. А, браво, бе, Big Brain! Аз мога ли да видя на мапа къде се намира? А, ко става, мой? Какво правите, бе? Това е най-лейм битката. Това го има на видео, брат, как просто се мисвате пред цялото време. Този, който е в средата, хем е най в безопасност, хем не мога да избяга. Добре, някой друг да мине в средата. Ти просто минавате двама напред, един назад. Това е изи да ни убие просто. О, аз що взех толкова пари, бе? Родни цейски. Защото не си убил никого. Ти си един цивилизован граждан. Добре, абе, Слашър 3. Този път, кой ли ще умре, дечица? Кой ще сега? Пак ще споделяме за Слашър. Единственото, което ще умре, брат, са каналите ни, смисъл. Те вече са мъртви, брат. Да, нека бъдем честни. Аугусто, момчета. Тука, яко ще умират. Да. Защото аз беше да вредя ми. Мале, не, мистър го! Не! Чао, Софа! Не! Майко! Не мога, брат. Как го мислях? Брат! Вътре ли върху? Чао, някакъв рандъм пичага. Това рога да ще ги сипе. Влад, колко сме? 4. Момчета, вярвам във вас. Потънах във водата.
Че не съм? Абе, брат, аз съм се пуснал и играя на First Person и се чуя, що ми е трудно. Аз съм някакъв тапак и се чуя, що... Не мога се къпя. Аре, бе. Не, бе, не, бе, пак, бе, не, пак във водата, бе. Как да изляза от водата? По стълбата лонка имаш пари. Ама не, как да се на таком нагоре? Спейс. Аре, бе, спейс, бе, спейс, бе. Оооо. Защото паднах във водата и не можах да се изляза. О, мага, излезе, излезе, излезе. Някакъв мел, брат. Аз не знам коя турба е. Турба. Турба. Не знам коя турба е, брат. Всеки един 12-класник, който ми гледа видеото в момента, просто... Майнблоун, брат. Не